Но иначе наистина съм 1,80. Да, чакай малко сега. Ти високи топчета ли носиш? Не. Разбира се, че не нося, да не съм жена. Добре. Къде ти е страшната кола? Тук в профила ти пишеше, че имаш някаква страшна кола. Къде ти е? Ей, там точно където гледаш. Тая бракмали? Че това изобщо не е страшна кола? Как да не е страшно? Аз лично постоянно се страхувам, че може да се разпадне. Виж какъв съм забавен, а? Направо страшно. Да, я се разкарай. Ай, ходим у нас. Моля ти се, бе. Абе, разкарай се, бе, лъжец. Айде, Чакай. Нищо не съм излъгал, всичко в профила ми е вярно. Всичко, така ли? Добре, айде да видим сега. Тук пише, че изкарваш луди пари. А така, като те гледам, не изкарваш никакви луди пари. Напълно вярно е. Изкарвам луди пари, защото работя като санитар в лудницата. И съм луд по тебе, Хайде! Вече така и така сме се срещнали, дай да ходим у нас, Не, моля ти се. Аз с лъжци не се занимавам. Чакай се. До сега нищо не съм те излагал, моля ти се. Така ли? Да. Искаш да се опознаем, така ли? Искам. Много искаш да се опознаем. Добре. Обаче ми се струва, че ти си дошъл на срещата малко неподготвен. Как така неподготвен? Защо? Защото разбираш ли, че това е среща на сляпо? Ето, сега вече си готов, лъжец. Comes to you, I say only the good. So let the memory do make me feel, yeah. You got a heart on me and never met someone so different. Oh, here we go. You're part of me now. You're part of me. So where he goes, follow. Моля те, иди и си купи новият Швайнерзафт със свеж и нискоалкохолен плодов вкус на джанки и мушмули. Здравейте, скъпи приятели! Краят на юли е. Мнозина от нас са там, където има много слънце, вода, пясък, т.е. бъркат бетон по строежите. Но има, разбира се, такива като нас, които са на плажовете. Плажовете са пълни. Вчера, например, един мой познат ми се похвали, че бил ходил на VIP плаж. Викам, къде пък е то VIP плаж, бе? Какво му е толкова VIP? Той вика, прави си сметката, толкова е VIP, щом даже без специален пропуск и прилива не мога да влезе. Уважаеми зрители, ако вече сте си купили бански, но все още ви липсва добро настроение за плажа, не се тревожете, ние ще ви го доставим. Отново е петък и започват... Нека поканим на сцената един човек, един лъв, верно, морски лъв, но с грациозност на черна пантера. Посрещнете с бурни аплодисменти Васил Драганов! Благодаря ти, Шайба, за тънката ирония и още по-тънкия, да кажем, дори невидим хумор. Няма да ти обръщам внимание на теб, но ще обърна внимание на хората, които днес поканихме. Тук са момичетата от Националния ансамбъл по художествена гимнастика, европейските шампионки по бухалки. Обичаме ви, момичета! България е с вас, както се казва, едно време, както се казваше, тази година европейски или година световни шампионки. Шайба, и аз едно време исках да стана гимнастик и шампион по бухалки. Все пак имам пластично тело. Гледай какво тело, гледай. Даже си купих бухалки и започнах да тренирам. Добре, може да ми обясниш само, не мога да разбера, защо ти не стана шампион по бухалки, Василе? Защото тата ми ги счупи в главата всичките.
да говорим за нещо по-хубаво. Ето, тук пред нас виждам Василе нещо по-хубаво. Например, актрисата Деси Бакърджиева, дами и господа. Шайбе, кажи, моля да така, като гледаш различни жени, как мислиш, кои жени според теб най-малко изневеряват? Руси, черни, кистеняви, червени, кои? Казвай. Не знам така, като гледам, както казваш, сигурно русите. Грешиш, Шайбе. Най-малко изневеряват жените с побелели коси. И това не е много сигурно, но между другото, скъпи приятели, ако искате да се видите на живо с Деси Бакърджиева, а и да се посмеете с актьорите от комиците, заповядайте да гледате гостуването на спектакъла Скакалци на Сатиричния театър на 28 юли в Велико Търново в Летния театър и на 29 юли в Летния театър в Бургас. За мое огромно и ваше съжаление, в постановката играе и Шайбата. Но там присъства и големия български драматичен актьор Васил Драганов. Да, това е неоспоримо. В постановката присъства и големия български драматичен актьор Васил Драганов. Айде, умря циганката, дето те хвалита, стига се хвали сам. Виж, тук е една друга талантлива жена, певица, Маги Джанаварова. Шайба, тя има ново парче, което се казва "Една минута". Една минута. Да. Маги, само толкова ли, бедушка? Той, всъщност, сигурно Бобо издържа само една минута да рапира в тази песен. Ако искаш да знаеш, това е авторска песен на Маги. Посланието е да спрем да се оплакваме, да престанем да гледаме в чужата паничка, да работим и да се борим за това, което искаме да постигнем. Оплаквачи от всички страни, успокоявайте се. Тук пред нас е и последният носител на голямата награда за цялостен принос към театралното изкуство Аскер 2014, големият театрален педагог и режисьор, професор Надежда Сейкова. Професор Сейкова има 60 години преподавателски опит и над 100 театрални постановки в България. Дами и господа, нейни ученици са много от звездите в актьорската професия днес. Мария Каварджикова, Владимир Карамазов, Захари Бахаров, Диана Любенова, Христо Мутавчиев, разбира се и Руслан Маинов. Професор Сейкова, с Шайбата в последните месеци интервюирахме около 1000 ваши студенти по актьорско майсторство. Изводът ни е, че повечето от тях са се реализирали като актьори заради вас. Благодаря ви. Благодарение на това наше интервю ние разбрахме, че това, което най-добре умее Надежда Сейкова, е да сее надежда. Всички ние обичаме професор Надежда. Професор Сейкова, приемете топлите ни поздрави, бъдете все така здрава, продължавайте да живеете с изкуството на театъра. Обичаме ви. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво, надежда, надежда за всички. А нашето шоу продължава с изкуството на музиката. Музиката на Брас Асоциация Комбо и невероятната Нора! Онзи ден си купих диск с епичен 3-часов филм. Слагам го в DVD-то на телевизора и изкочи опция. Пусни филма без сцените с продуктово позициониране. Реших да се възползвам от опцията. От 3-часов филма стана 10-минутен. Сега вижте сами как изглежда един филм, когато се прекали с продуктовото позициониране. И така, колеги, тишина! Тишина! Сцена 36. Обяснявам. Детективите се чудят кой е убиеца. Това е сюжета. Това ще играете.
И не забравяйте продуктовото позициониране, защото рекламодателят е тук, гледа. Клапа начало. Почеркът на този убиец ми е познат. Сякаш знам кой е. Всеки път обаче той е крачка пред нас. Всеки път все по-брутални и по-гадни убийства. Вече не знам, остана ли нещо добро на този свят. Остана, разбира се, бира Швайзеншафт. Бира, идваща от сърцето на Берлин. Пивоварна традиция от 1756 година. Стоп! Браво! Браво, имаме го. Страхотно, колеги, много добре. Много добре, колеги. Много добре, нали? Много добре. Аз съм представителят на Швайнерзафт за България. Имам обаче малки забележки. Да, разбира се, ние ще се съобразим. Все пак вие сте рекламодателят. Каквото кажете, това ще направим. Ами, не може ли да представим нашите бира по малко по-приятен начин? В какъв смисъл? Ами, да не я асоциираме с сериен убиец, сатанист. Примерно, вечеря, семейство. Може ли? Да, разбира се. Чудесна идея. Окей. Чудесна идея. Ще го направим. Заповядайте. Така. Следващата сцена е такава. Обяснявам. Това може да го каже без това. Семейство. Заповядайте. Извика някоя артистка. Да. Така. Значи така. Детектив вечеря с жена си. Заповядайте. Импровизирайте нещо, да вкарате бирата. Нали, разбирате какво искам да кажа. И така. Сцена 36. Б. Начало. Чудесни кюфтета, скъпа. Обичам те. Скъпи, мисля, че имаш проблеми с алкохола. Пак ли започваш тия проблеми с алкохола, бе? Бяхме хубаво семейство 12 години, сега живота с тебе ми е кошмар, бе! Мразя те, бе, животно! Моля те, скъпи! Моля те, иди и си купи новият Швайнерзафт с свеж и нискоалкохолен плодов вкус на джанки и мушмули. Не, ще си купя новия силно алкохолен вкус на Швайзерзафт, 30% повече алкохол, след което ще те спукам от бой. Стоп! Идеално! Имаме го. Браво, колежке, браво. Чакайте малко. Имаме го. Сега изкарвате нашата бира като за алкохолици, за домашно насилници, моля ви се. Някаква така друга ситуация. Каква? Ами, например, двама души пият бира в бар. Да, Може ли? двама души пият бира. Може ли? Да, разбира се. Каквото кажеш, сега няма проблем. Така, Айде. сцена 36 В. Детективи пият бира на бар. Тук заявяваме, че са спокойни. Да. Спокойни. Начало. Харесва ли ти бирата Швайнерзафт? Да. Харесвам бирата Швайнерзафт. Тя ме успокоява. Трябва да ти призная нещо, колега. Открих кой е убиецът. И това съм аз. Но как така? Просто винаги след като пия Швайнерзафт ми се прищява да убивам. Стоп! Какви са тези глупости, бе? Какви са тези глупости? Развалям сделката! Абе, човек, ти да не ползваш истински нож, бе. Швайнерзафт, убийствен вкус. Аз съм страхотен готвач. Не човешки. Правя баници, мусака, какво ли още не. Когато обаче тъща ми дойде на гости, никога не готви. Аз готви жена ми, защото народът е казал: не готви, когато си в лошо настроение.
какво ще е казал народа и според какви други суеверия следва да водим живота си, чуйте от най-ревностния пазител на народната мъдрост, Баба Абсурдана! Добър вечер на синца ви! Аз съм Баба Абсурдана и съм тук, че да ви откриехна залетните отпускарски поверия и народни мъдрости. Ако, например, в жегата бяла котка ви мине път, а няколко часа по-късно черна котка ви мине път в обратна посока, това просто е една и съща котка, която толкова е седяла на слънце, че се е припекла. Ако се намирате на остров Бора Бора, слушате Дюран Дюран, лежите под чадър и пиете коктейл, то трябва да ви ощипят не един, а два пъти, за да се събудите. В противен случай в Барбадос бягаш Барбарон, ще си спъне в внезапно изкочил на пътя от чолат бурсук, ще залитне и поради липса на глезени ще се навехне целия. Ако обаче отидете на почивка край Дъблин и в Дъбова горичка говориш, жълът ви обясни къде е надишен слепило лепрекон, си изкрил едно гърне с злато, 3 гърненца с боб и 9 неизползвани нощни гърнета, значи сте прекалили с ирландското уиски и за баланс трябва да прекалите с гръцкото узо. Голям вайкал. Ако не го направите, в зоопарка на Кавала хипопотам Кавалджия ще засвири фалшиво и ще развали настроението на глухар с тънчен слух. Как хубаво го каза. Ако пък в ресторант на остров Тасос ви поднесат в кисна таз кебаб, веднага си поръчайте към него сос от бледо-жълти гъби, замиени на чини и го изяжте. Защото... Ко се смеете, бе? Защото иначе в Тайланд камериер в хотел с 2,5 звезди ще престане да сменя чаршафи, ще смени физиономията на шефа си и за капак ще се смени пола. С тази мъдрост завършвам, понеже заминавам за Бали. Бали и Люцерна, че кравата ми няма какво да яде. Хайде сега, със здраве и на здраве! Вървиш се надолу и все надолу гледаш, а някой ти каза, че времето е ценно, но сякаш за тебе то винаги е спряло. Страхът те обзема и бавно те убива. Дигни си главата и в себе си повярвай и знай, че до тебе мечтите се предлагат. Ти само повярвай и всичко ще постигнеш и пак ще усещаш високо как улиташ. Имаш ли цена, гледаш ли
мисли и добри моменти искам правя. Имаш ли цена, гледаш ли назад, нямаш време. Спри до мен и помечтай, бавно мислите предай, отпусти се. Например, този десерт. Бойко Борисов, какъв е? Постна пица с турско кафе и асфалт от магистрала. Е, това е. Добър вечер. Добър вечер. Какво ще обичате в нашия така звезден ресторант? За първи път ли идвате при нас? Да, за първи път и аз исках да видя какво представлява този звезден ресторант. Специалитетите в ресторанта носят имената на известни личности. Днес специалитетът е меню Митьо Пищова. И какво представлява то? Това са две тави, огромни. Едната е с формата на джакузи, другата е като макузи. И двете са пълни вътре с кюфтета, кебабчета, вафли, лукаки, пастър бабакор, риби деветайски, гекорбакът риби, деветай соломби. Аз ако изям толкова ядене, ще стана като Митьо Пищова. Както и да е. Това меню политически предястия, кое се продава най-много? Най-лесно се продава менюто Волен Сидеров. Кой го купува това, бе? Купува го този, който е на власт. Добре, кажете, кое ви е най-хубавото ядене от всичките тия? За най-хубаво не знам, но най-скъпото ни меню е меню Орешарски. Купува се само с 5 милиарда заем и според опорните точки това е така най-хубавото ни ядене. И най-скъпото, разбира се. 5 милиарда. Нещо не ми се връщат 5 милиарда заем. Не се притеснявайте, не се безпокойте, вие вече го връщате. И вие, и децата, и вашите деца, и техните деца, и на децата, на децата, на децата. Не, ужас, моля. Ще има да ги връщате всички. То се е видяло. Направо десерт трябва да си избера. Например, този десерт. Бойко Борисов, какъв е? Постна пица с турско кафе и асфалт от магистрала. Е, това е. Не, благодаря, това вече съм го ял. Всички го ядохме, да, така е. Пощайте, да. Ами този десерт... Кой? Бареков. Уникално ястие. Изобилие от месо, алкохол, торти, кексове, шоколад, мелби. С бонус таблети за децата, връщане на Хара Спарух България на 3 таблета, 5000 лева пенсия, 10 000 лева заплата. Чакайте, това вече е невъзможно. Естествено, че е невъзможно, но знаете ли колко балами има, дето вярва, че е възможно? Сядат, поръчват, ядат. Добре да е, ама то... Аз каквото и да избера, все ще сбъркам. Добър ден. Това вече на нищо не прилича. Кой е главният ви готвач? Кой? То всички питат, кой? Кой? Казва ли ти някой, кой? Добре, аз като съм гладен, какво да правя? Вземете актуалното ни предложение, меню Терминал 2. С него идете в някой гръцки ресторант или английски, испански, американски, германски. Там вече има толкова много българи, че гладен няма да останете. Довиждане. Вчера ходих при една млада стажант и ясновидка, даже си имаше и ръководител на стажа, някаква баба. Както де момичето ми взе ръката, почна да говори, да гледа там, вика, ще срещнеш хубава жена, но тя ще ти гепи парите. При което бабата я прекъсна веднага, прекъсна сеанса и вика, ало, моето момиче, казвай му бъдещето, а не тук сегашното. Вижте сега един друг гадател, който отдавна се е превърнал от стажант-измамник в професионален такъв. Добър ден! Добър ден! Вие ли сте екстрасенсът маг Естебан? Да. Както се казва в радиорекламата, бития бит Естебан си е Естебан. Какво? Виждате ли бъдещето ми?
Аз не гледам на ръка, А на какво? на зърна. На кафе. Не, На боб. не, На леща. още по-малко, не. На какви зърна гледате? На женски гърди. Как така на гърди? Ми така, съблечете се и ще ви покажа. Съблечете се. Ма Съблечете не, как се. така ще се съблича, моля ви? Що? Ама вие какъв мак сте всъщност? Ми извратен бе, мила. Но пък, знаете ли какво? Аз познавам бъдещето. Сега вие си преценете, кое ви е по-важно. За какво сте дошла? Да познавате голото бъдеще или да стоите облечена в неведение и несигурност? Чашка, между другото, чашка С. Аз няма да ви покажа гърдите си. От мама, Чичо доктор и Естебан, да нямаш срам. Край. Аз си тръгвам и вие сте извратен изрод. Чакайте. 50 лева, за да погледна гърдите. 50? 50. Ами аз... Ама само да ги погледнете. Добре. Ох, нали? Да. И 50 лева. Ау! Даже ще се опитам, аз ви видях бъдещето, дай се опитам сега да го приближа. Ау! Готово. Така ли? Да. Ами, кажете вие, какво видяхте? Значи, чифт гърди хубави. Благодаря. Моля. Ама аз питах за бъдещето. Ами да, бъдещето е, че с тия хубави гърди вие може да се намерите мъж. Аз вече си имам мъж. Така ли? Да. Ето предсказанието ми колко бързо се сбъдна. Дайте ми тогава 50 лева. Моля? Аз да ви дам 50 лева. Ми да, дали аз предсказах? Вие казахте 50 лева, че вие ще ми дадете, ако ви ги покажа. Не сте ме разбрали правилно. Как ще ви дам аз 50 лева? Вие ми дате 50 лева. Аз ви гледах на гърди. Вие не си гледахте на гърди. По-добра идея. Защо не гледате на мъжа ми? Тъкмо той ще ви плати. Ма той не е тук сега, мъжа ви. Аре, дайте. Тук е. Така ли? Да. Нали гледате на гърди и сега ще гледате на него. Карамфиле! Не искам. Мило! Той да тук, бе. Оле, майко. Гледа на гърди, на зърна. Не, на ваши... Нас такива не гледам, не. Мило! Що така, бе? Чакай, бе. Чакай, Карамфиле! Миналата седмица ходих на море и тък му се бях унесъл на плажа, когато някакъв почна да крещи. Купете си лотарийни билети, спечелете от лев до милион. Викам, магай се от главата. Бе. Нищо не искам да печеля. А он вика, няма проблем, имаме и такива билети. Вижте сега, едни други продавачи на плажа. Царевица, хубава домашна царевица! Царевица, хубава домашна две! Царевица, по-хубава домашна царевица! Ай, стига, бе, човек, бе, взимаш ми клиентите само. Айди на южния плаж. Да не искаш да ида на Южния полюс? Да? Да, няма да ида. Тук ще седа, всичките клиенти ще ти взема, всичките, до един ще ги взема. Царевица, осолена, подсладена, обезмаслена царевица! Прясна, бирена царевичка! Отлежала, винена царевичка! Панирана, фламбирана, газирана царевичка! Маринована, шлифована и тунингована царевица! Боядисана, шпаклована, варосана царевица! Царевица с 2 години гаранция! Заповядайте! 3 години гаранция за страховка живот! Царевица САД 16! Ти не усещаш ли, че малко прекали? Да, малко прекалих. Добре. Царевица САД 15! Царевица! Сега ще я видиш пис... Надювами дюшеци, хубави надювами дюшеци! Още по-хубави надуваеми дюшеци! Надуваеми дюшеци с вентилатор на батерии! Надуваеми дюшеци с климатик и слънчеви батерии!
Дюшеци с водно охлаждане продаваме! Дюшеци с водно колело продаваме! Писна ми от тебе. Аз отивам на южния плаж! Не, аз отивам на южния плаж! Аз отивам на южния плаж! Аз отивам на южния плаж! Не, аз отивам на южния плаж! на южния плаж! Аз отивам на южния плаж! Аз! Прясна царевица, моля! Домашна две. Като малък исках да стана космонавт. Споделих тази мечта на баща си, а той вика, няма проблем, изкарай още една двойка по математика и ще станеш. Как така, бе, тате? Попитах го. Защо? А той казва, защото ще видиш отблизо звезди посред бял ден. Какъв пък е решил да става един вече пораснал син? Вижте сами. Barbie girl in the Barbie world, like a plastic, it's fantastic. Баща ми, аз реших. Вече съм на 20. Добър вечер, няма ли да кажеш? Здравей, тате. Добър вечер. Добър вечер, тате. Вече съм на 20 години и реших Какво какъв реши? искам да стана. Браво, сине, време беше. Какъв искаш да станеш? Искам да стана принцеса. Принцеса. Принцеса, приказна. С корона. Виж сега, сине, това, че майка ти е зла вещица, не значи, че ти трябва да си принцеса. Тате, не е за това, просто да си принцеса е супер. Живееш в замък, имаш прислуга, омъжваш се за принц, заживявате щастливо до края на света. Сине, ти да не се опитваш завуалирано да ми кажеш, че си гей. Глупости! Една принцеса не може да е гей. Най-много да съм фея. Принцеса и фея. Приказност на Макс. Значи си един вид фей. Нещо такова. Уви, сине, няма как да станеш принцеса. Защо? Нали сме модерно общество? Просто не сме монархия. Монархите вече си има достатъчно принцеси и не им трябва там още. Айде, помисли си там за нещо друго. Какво искаш да станеш? Добре, тате. Прав си. И в този дом има място само за една фея принцеса. Следващият ни герой е лекар, който често получава щедри подаръци, но не от оздравели пациенти, а от доволни наследници. Той е фен на небрежния стил в медицината, защото често проявява лекарска небрежност и ако сте болен, ще помогне не на вас, а по-скоро на болестта да ви довърши. Аплодисменти за доктор Хаосян. Доктор Хаосян, добър ден. Не ми е добре, много ми е лошо. Ами, спрете да пиете, ще ви стане по-добре и ще си удължите живота. Сега ви разбирам. Миналата седмица не съм пил един ден, а ми се стори като година. Ясно. Следващия. Докторе, извинявайте, аз бях преди вас. Докторе, дайте ми някакви хапчета против глисти. За възрастни или за малолетни? Ами не съм ги питал на колко са, сам не знам. Идете ги питайте и елате. Следващия. Докторе, ако ме избавите от зависимостта ми към интернет и Фейсбук, ще ви добавя в приятелите си. Аз пък ще ви добавям в списъка с дебили. Следващия.
Докторе, здравейте, имам психичен проблем. Щом легна да спя и ми се струва, че под леглото има някой. Шмугвам се да спя под леглото и ми се струва, че отгоре има някой. И отгоре и отдолу, все отгоре и отдолу, не мога да мигна цяла нощ. Помогнете ми. Отрежете краката на леглото. Друго има ли? Да, само още един въпрос за жена ми. Възможно ли е предменструалния синдром да трае цял месец? Не, това вече е характер. Ага, разбирам. Следващия. Докторе, ако може така да ми направите пластични операции, аз много искам да приличам на някоя известна певица. Няма нужда от операции, пийте тези хормони, ще приличате на Кончита Вурст. Благодаря. Следващия. Момент. Да. Моля да ми направите изследване, да видите дали имам синя кръв. Аз подозирам, че съм принцеса. Няколко пъти се порязах, но не знам защо тече все червено. Моля ви, за всеки случай. Е така, в момента взема кръв. Ще ви следвам, елате след 5 минути. Благодаря. О, докторе, не мога да спра да повръщам. И от кога така? Откакто гледах как Пети Бойклиева пее химна. Ясно, погледайте тази снимка на Деси Бакърджиева. Ще ви мине. Следващия. Докторе, имам проблем. Да. Дядо ми не е имал деца. Така. Баща ми не е имал деца. Опасявам се, че аз май няма да имам деца. Ако дядо ти и баща ти не са имали деца, ти откъде си? От Ямбол. Ясно, Ямбол. Ямбол е града, Ямбол е стила. Следващия. Готови ли са изследванията ми? Имам ли синя кръв? Аз принцеска ли съм? Да, принцеса сте, затова сега трябва да отидете в онази там тъмната стаичка, да се съблечете и след малко при вас ще влезе един леко плешив принц. На бял кон ли? Не, с бяла престилка. Иванов, дай фанете за ръцете, бе. Я се фанете за ръце, бе, дай ръката. Глей, такава нула имах по-английски. Вчера след обед срещнах една позната на улицата и я питах как си, какво правиш, а тя отвърна: ами нищо, бях в офиса и излязох да изпуша една цигара, че нищо не мога да заспя, бе. Работата в офис наистина понякога е скучна, но не и ако колегите ти са като следващите ни герои. Какво това става извънредно събрание по никое време? Още не съм си спил тук седмото кафе и събрание. Аре, къде то Стоев, бе? Къде то щастник Стоев? Добър ден, господин Стоев. Добър ден. Колеги, имам добра новина. Браво! Някой от вас трябва да отиде в командировка в Лондон за повишаване квалификацията. Да, трябва да решим кого да пратим. Какво значи трябва да решим ние кого да пратим? Аз трябва да отида в Лондон. Аз трябва в Лондон да отида. Аз трябва да си повиша, кажи това, бе, квалификацията. И без това тук всички ме дразните много. Чакай, бе. Що ти, бе? Не може да е някой, който не знае английски. Нека да отиде човека, да научи език. Нали за това го пращат? Аз в училище имах нула по-английски. И аз дай ръцете. Иванов, дай фанете за ръцете, бе. Я се фанете за ръце, бе, дай ръката. Глей, такава нула имах по-английски. Такава нула. Бай, Петко, ти... Аз трябва да отида. Къде тебе курса няма ти помогне, бе? Тебе нищо не мога да ти помогне, бе. Ти си дебил, бе. По-бавно, че... Ти си дебил, тебе курс не мога да ти помогне, бе. Тебе нищо не мога да ти помогне, бе. Бай, Петко. Може! Ама в Лондон това не го знаят. Спокойно. Освен, че не знаеш английски, бай Петко, кажи една причина ти, като един портиер, да отидеш в Лондон. От 1982 година аз съм излизал от София.
Даже каква София, аз не съм излизал от офиса от 82 Не си година. излизал, ти не си излизал, ти как ще излезеш, като ти постоянно си пиян, бе. Ти си пиян като свиня, ти не мога ходиш, бе. Къде ще излезеш ти, бе? По-бавно, Ти си пиян като свиня от 82 години, ти не Ела можеш виж да кой е ходиш. пиян, бе. Ела, бе. Ела, бе, ела, бе. Гърчев, ела, бе, Гърчев. Ей, Кристал, ела, бе. Спокойно! Стой, в кото става, бе. Спокойно! Така. Колеги, моля ви се, ние сме европейци, културни хора. Нали така, бай Петко? Не ме интересува в Лондон, аз трябва да отида в Лондон, аз трябва да отида, бе. Имам проблем с нервите, бе, не разбираш ли? Ясно, знаем. Еми имаш, като пиеш по 30 кафета без захар на ден. Бъди мъж, бе! Пи ракия! Като истински мъже! Абе, аз ти не съм мъж, аз ти не съм мъж, бе! Спокойно! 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 Казах спокойно! Майко! Колеги, спокойно! Мали, ако стана! Стига! Мали! Ей! Тихо! Абе, Иванов, какво ми мърдаш и ти тук така? Я? Ти що мълчиш, бе? Колеги, аз слушах внимателно, за да няма конфликти, аз няма да се запиша за тази командировка. Това е мъж. Да. Браво. Лятото все пак е почивка и трябва някой да работи. Браво. Нали така? Виж Трябва сега. някой да остане в офиса. Иванов, аз знам, че само ти работиш в този офис, взимаш най-малко пари и разбира се, според всички, ти не заслужаваш да отидеш в Лондон, така. моето момче. Но нека ние да го решим. Така. Забравих да ви кажа, между другото, пътуването и престоя са на собствени разноски. Браво! Да. Стоя, значи аз размислих току-що и да ти кажа, съм ходил в чужбина, съм бил това Белгия, Холандия, Австрия, Унгария, всичко съм бил. Значи нека бай Петко ходи. Стоев! Аз английски грам не знам английски. Какво да правя там? Пиян портиер в Лондон, аз ще изложа фирмата. Добре. Значи да гласуваме. Ясно. Гласуваме. Кой е за Иванов? Решено е. В Лондон отива Иванов. Браво! Браво, Иванов! Браво! Честито, браво! Честито, браво! Ето виж как Браво, Иванов, с трудолюбие и с упоритост си заслужи командировката. Браво, Иванов, честито! Да, парите ще ти бъдат удържани от заплатата. Браво! Айде, Иванов, честито, браво! Айде, Браво! Иванов! Да почерпиш, айде! Ева! Иванов! Как така? Иванов, Аз не мога така, колеги, моля ви се. Айде, чакай, спокойно. Спокойно, Иванов. Даже няма да си сам. С тебе ще дойде една от секретарките. Най-надарената от всички. Чакай, бе, що чакай, ме бе, запорено, чакай. аз ще ходя в Лондон, бе! Аз съм тръгнал за Лондон, бе, ти луд ли? Верно! Аз ще отида! Как ти си пиян, бе? Тихо! Нашка стара, нашка стара. Сега то съм! Ей! Тихо! Афродита! Влез! Той Иванов, че ходи в Лондон, бе! Иванов отива в Точно Лондон, така, бе! Иванов да ходи, Иванов да ходи. Нали ще е най-надарената секретар? Тя е надарена, виж, особено отзад как се е надарила. Айде, приятен полет, Иванов. Айде, Иванов, честито, лек полет! Да черпиш, Иванов! Браво, Иванов. Ако се върнеш, да. Честито, Иванов. Уважаеми зрители, това беше последното предаване на комиците за този сезон. Ние обаче няма да спираме. През лятото можете да гледате повторенията на най-добрите наши предавания. Елате да се видим и на живо на националното турне на комиците и Полигенова. На 18 август сме в Сандански, 19 и 20 август Пловдив, 21 Стара Загора, 22 Хасково, 24 и 25 август Бургас, 26 и 27 Варна, 28 Каварна, 30 Русе и 31 Горна Оряховица. Хубаво лято! До скоро! What you want, baby, I got it. What you need, you know I got it. It's all I'm asking.